Сега към новините с днешна дата. Минималната работна заплата да бъде различна за различните райони на страната. Тази идея ще обсъжда Националният съвет за тристранно сътрудничество. Днес финансовият министър Дянков определи предложението като икономически разумно, защото дава възможност за гъвкавост при зависимост от икономическата ситуация в конкретен регион. Българската стопанска камара застава за тази идея, откане себе обаче я нарекоха неприемлива. Министърът на финансите съобщи още, че пада банковата тайна с Швейцария. Страната ще предоставя банкова и данъчна информация за български граждани, включително за сметките на лица, разследвани за данъчни измами от българските служби. Това е възможно след подписана спогодба с Швейцария, която предвижда на всеки 3 месеца двете страни да обменят информация. На 19 септември, преди около 2 седмици тази година, в София подписахме нова спогодба за избягване на двойното данъчно облагане между България и Швейцария, която беше всъщност необходимия правен инструмент за събиране на данъчна и банкова информация от Швейцария, включително за сумите по банкови сметки на конкретни физически лица, разследвани за данъчни измами или укриване на доходи от български служби НАП и всички останали български служби.